с чужди посланици? Вижте, първият въпрос, аз пак казвам, преди 4 месеца казах две неща. Първо, че Съединените щати ще се приберат посланник. Не са. Прибират го. Под благовидния предлог, че ще търси американски инвеститори в България. Кога? Тези дни си заминава. Сега. Тоест, връща се в Съединените щати. Да, за няколко месеца, за малко. За няколко месеца. Няма как такъв буклук като Орлик, щатите да го държат тук. Защо казвам буклук? Първо, веднага казвам. Ще ви осъди. Той е лъжец. Пак ще ви осъди. Той лъже... Не. Аз от 6 месеца говоря, че той е лъжец. Но не е започнал да ви съди. Не, и няма и да го направи, защото той знае, че е лъжец. Той лъже, че срещу мен се води разследване някъде. Такова разследване няма. Второ. Затова ви отнеха и визата. Той употребявал ли е наркотици? Как се казва на човек, който употребява наркотици? Употребител. Наркоман. Не употребител. Или употребител на наркотици. Да излезе и да каже, употребявал съм, не съм употребявал. Той няма да каже, че не е употребявал. Уверявам ви. Чакайте сега, според вас го изтеглят по някакъв... Благовидният предлог да търси американски инвеститори в България, той ще бъде прибран в Съединените щати. Скоро? Сега. Аз очаквах, че го приберат в средата на юни. Сега ще го приберат. Защото той е абсурден. Ма заради вас ли? Защо? Не, заради него. Какво поведението му говори, че е абсурден? Второто освен нещо, личния което мотив, че според вас няма разследване, каквото факт, че не се е появил до сега. Вижте, той се меша във вътрешните работи на Република България по един абсолютно безпардонен начин. Казахте и думата буклук, обаче, което наистина е много остър език за публичен разговор. Как се казва на човек, който лъже? Лъжец. Употребявал ли наркотици? Как се казва на човек, който употребява наркотици? Наркоман. Ма какви наркотици? Ако употребявал един път... да излезе и да каже. Вие защо го казвате? Защото има основание да считам, че той се е хвалил, че е употребявал наркотици. Нещо по-лошо. Имам основание да считам, че той е убеждавал български граждани, че в България трябва да бъде разрешено производството и продажбата на мека дрога. Разбирате ли за какво става дума? Като в Калифорния. Въпросите на Калифорния са въпроси на Калифорния. Кого убеждавал? Хора, от които зависи? Той да излезе и да каже. Правил го, не го е правил. Да излезе и да го каже. Няма да излезе да го каже. Кой ви казва, че го поканим още днес. Поканете го. На фона на това, че давате информация, че ще пътува. Даже бих предложил така. Поканете него и мен. Той няма да дойде. Заедно? Да, той няма да дойде. Като ви уверявам, че ще говоря с него като с ваше превъзходителство. Няма да употребявам квалификации. Защото казахте, пак повтарям думата буклук, защо я казах? Казвам, човек, който лъже и човек, който употребява наркотици, за мен е буклук. Не е ли много остро това въобще за публичен разговор? Много остро е. Много остро е. Но ние трябва да си даваме сметка кои са факторите в България, които се опитват да решават проблеми. И ако ние допускаме лъжци и наркомани да се бъркат във вътрешните ни работи, това е много лошо за България. Кое имате предвид под намеса на вътрешните работи? Защото от Wikileaks виждаме, че и вие сте си разговаряли по много вътрешни работи с предишни техни превъзходителства. Да цитирам. Едно от нещата, които публикува Wikileaks е, че посланик тогавашен Байерли разяснява на своите колеги в Съединените американски щати, че очаква да се апелира от страна на главния прокурор, новопостъпил Борис Велчев, към съдиите да осъдят криминалните босове на базата на недостатъчни доказателства. И по-нататък в тези грами се казва, главният прокурор споделил също, че има подкрепа за разгръщане на тази стратегия от вътрешния министър Румен Петков, по-специално за наказателното преследване срещу братята Маргини, арестувани и обвинени в подготовка на убийство. Това е невярно твърдение. Аз съм много изненадан. Всъщност, как да го кажа? То предишни посланици са писали. Значи и те ли са лъжци? Разбирам. Това е лъжа. Никога с Борис Велчев не съм водил разговор, по какъвто и да е случай, да се търси агресия върху съда, да се търси интервенция върху съда за произнасяне. Категорично заявявам. Никога. Значи предишният посланник е лъжец. Това го казва и Борис Велчев. Това го казвате вие. И аз няма да ви опровергая. Няма да ме опровергаете. Няма да ви опровергая. Аз ви попитах. Нещо повече. В последните му дни посланник Байерли се опита да направи една много непочтенна интрига между мен и друг фактор в страната, който разбира се разпердушиник на часа.
Кой фактор? Това не е толкова важно. Не съм говорил с човека, за да мога да спомена името. Разпредушение. Опит на американския тогавашен посланник да направи интрига между вас и друг важен фактор. Да. Най-вероятно това е станало публично или поне... Не. Това стана в кабинета ми и аз проведох веднага в присъствието на американския посланник. Не стана. Така че не можем да гадаем, както се казва, кой би бил този. Вашето е на почет и уважение, но в случая не се случва. В случая няма да се впуснете, защото в тези разсекретени грами в един момент се прави извода, че вие в частни разговори с Байерли и отделно пък Борис Велчев в частни разговори, с него сте си прехвърляли така на другарчето отговорността. Не, смисъл, вие категорично не. Главният прокурор с вас. За непроведената битка с организираната престъпност. Не сте си мили ръцете взаимно. Абсолютно. Никога и по никакъв повод не съм си позволявал да си мира ръце с когото и да е. Аз съм човек, който е показал, че мога да нося отговорност. Още повече пред чужди посланници или пред представители на други държави. Не бих допуснал да се води разговор за сметка на прокуратурата или на което и да е друго от българските ведомства. Кажете да се върнем сега към настоящия посланник на Съединените американски щати. Кой факт точно от неговата работа тук в България е накарало американците да го изтеглят? Както вие предполагате, че ще стане под тази благовидна форма за търсене на инвеститори. Да кажа, че той много често, пак казвам, аз съм казал при 4 месеца, много често ходи по най-скъпите нощни локали на София с наши красиви сънароднички, което надали е практика на всички посланици. Харесват го сигурно. Ако това не пречи на работата му през деня... Аз си мисля, че те са дами с вкус. Тоест? Сега вие казвате, харесват го. Сигурно, защо да са с него? По каква причина? Навярно има някаква причина да са с него. Въпросът е той защо е с тях. Нали, разбирате, че има един праг в политиката, в дипломацията. И сега не може да ходи един мъж, макар и дипломат, с да вечеря или да на питие с разбира се, че може, представителки на когато е въпрос на ежеседмични на такива действия, тогава се задава въпроса първо, откъде той има пари да ходи по тези най-скъпи локали. Аз примерно не мога да си го позволя. Най-вероятно са добре платени дипломатите на Съединените американски щати. По-добра сигурно от депутат. Във всички случаи е по-добра. Но пък чак толкова. Тоест, вие подозирате включително и някаква доставка на пари от нерегламентирани източници ли към него? Не, просто се очудвам как може да се пилеят така пари по кръчмите. Но това си е негова работа. Има ги човека, пилее ги. Вие засичали ли сте го някъде? За негово щастие не. Защо за негово щастие? Не, шегувам се. Добре. Не би така да оправдавате това, което направи Волен Сидоров с папка документи на вечеря и фотограф? Не, аз не бих постъпил по такъв начин. За мен това не е коректно. Защото и президентът коментира, че по този начин наистина, дето се казва, се излагаме пред чужденците. Не знам, този конфликт, който и вербално така е доста остър и с вас самия, не е ли в тая посока? А в коя? Че това не е добре за авторитета на българските политици. Да търпим Орлик не е добре за авторитета на българските политици. Не може той да излиза, да влиза в едно министерство, все едно е в бащинията си. В кое министерство? И да казва, в Министерството на икономиката, енергетиката и туризма, например, и да казва, дайте договорите с руснаците да ги видя, да ги огласим пред българските граждани. Това беше по време на преговорите за Белене. Кой би допуснал такова нещо? Кой би допуснал? Не става ли много лична тази битка, точно когато той засегна вашето име? Преди това не говорихте така за български когато влезе в Министерството на икономиката, съм го казал на другия ден и то в Плевен пред вашите колеги. Все пак каква е съдбата? Това е недопустимо поведение. Съдбата на визата и вие продължавате да сте с отнета такава за Съединените американски щати. Аз не съм и търсил виза и понеже последните месеци нямам такава необходимост да ходя в Съединените щати. Откъде ви е информацията за изтеглянето на посланника и вие говорите ли за негова последваща смяна всъщност? Ами вижте, аз казвам това, което съм казал при 4 месеца. Че според мен Съединените щати ще си го приберат под благовиден предлог за продължителен период от време. Значи по всички случаи той ще се прибере след август месец. Той няма как да не се прибере, защото все пак трябва да си дойде, да си вземе дължителния си отиде. Но наскоро напуска България.